Здравейте, уважаеми зрители! Може и да съм първия или ще съм втория. Имам нещо да ви кажа. Току-що видях в TikTok и прочетох една интересна информация. Не е интересна. За съжаление, имам тъжна новина. Преди малко, нали, след като отворих телефона и давам накратко, за съжаление почина Джеки Чан от много различни жанрове от неговите филми. Днеска е ден на трал в Северна Корея, в Токио и още в други държави. Така прочетох информацията. За съжаление е починал, дано да е на по-добро място. Реагирам на това веднага на това видео. От малък съм гледал неговите филми като дете и беше любим актьор. Може би почина на 70 или 80, ако не се лъжа, за възрастта си. Изживял си и живота. Има един син, доколкото знам. Цялото му наследство ще бъде само за него единствен първороден син. И още какво да отбележа. След като неговата кончина вече е към своя край, филмите винаги ще ги помним безкрайност в интересните по всички телевизии. Това ще се говори. Мисля, че ще съм първия, който е реагирал на това видео. За втора част, ако искате на втора част на това видео, не забравяйте да се абонирате и да ме последвате за още такива видеа. Съвсем скоро ще кача още едно видео. Това ще бъде първа част. Очаквайте повече подробности след моето проучване в изданието на това видео. Ще разберем повече подробности. Абонирай се за канала и ме последвай още за такива видеа. Следвай ме в TikTok, в Instagram и в Facebook и в YouTube канала ми. Ето тук ще ти излезе новото ми видео, а тук можеш да гледаш допълнително. Един палец нагоре, с камбан към Sky и коментар и споделяне. До скоро, до следващото видео на втора част. И това е. И мека силата да бъде с вас. 뒤에서 뿌리 보세요. 뿌리 보세요. 양옆으로 또 보세요. 천천히 뒤쪽 착상하시겠습니다. 내려주세요. 이쪽으로 뒤쪽으로 빠져주세요. 성인이 이쪽으로 오세요. 옆에 쓰세요. 이제 못할 겁니다. 말 없이 국민인 배를 들이고 정문장 공들인 소리를 지고 이용한 말을 강하라. 네, 다음 계속해서 네. 가장 크게 또 마음 주셨던 부분 중에 후학 양성이었는데 그 선생님의 가르침을 받아